अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात ना हज़रत मसीह सुलूच की ते ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्lam koji to je posrećnale ako čovjek da znaje i mnogo dobra informacija da ima че това време, по времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху какво е положението, състоянието на света, тогава човек веднага от сърце ще казва Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммад. Аз ви казвам, че това не е само измислене, това не е Коран Карим е свидетелство върху това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям какво е правил. Иначе какво е било, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Таала е казал само за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в Корана. Значи Аллах Таала и неговите всички ангели изпращат друд, правят друд върху Хазрат Мухаммад саллаллаху. О вярващите хора, вие също друд и салам да изпращате на пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, никой друг пророк Аллах не е казал. С цялото успеха само е дошъл един човек, който се нарича Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че от този стих личи, че делата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са били такива, че Аллах Таала е хвалил и Аллах Таала никоя дума не използвала за ограничение. Имало думите, но Аллах Таала не е използвал тези думи. Значи Аллах Таала е възхвалил на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям без ограничение. Защото негови качества, неговия характер е бил много съвършен. И тези думи Аллах Таала не е използвал за друг пророк и за неговото величие. На Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям делата са били толкова харесани пред очите на Аллах Таала, че Аллах Таала е дал заповед, че идващите хора винаги да възхвалят и да правят друшриф на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Значи това делото, задължението на един момин, един вярващ човек.
че той когато да чете учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато гледа характер и делата на Хазрат Мухаммад саллаллаху и където трябва да изпълнява и следва това, то той трябва да приеме това и там също той трябва да изпраща друд и салам на че Аллахума салли, Аллахума барик, да изпраща на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че този милостив човек колко е бил добър и колко добрини е правил за човечеството, че той е изпълнявали учението на Аллах Тала и ние дали заповед, че ние да изпълняваме учението на Аллах Тала и той ни е водиле на правия път, както Аллах Тала е искале. И той ни училе, че как да постигнем нивата на ибадет, на молитвите и как да изпълняваме грижата за човечеството. Той ни е създале в сърцата, чрез който един момин, един вярващ човек да получи удоволствието на Аллах Тала. Тези всички неща изискват от нас, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям трябва да изпращаме много друд шриф и на света също трябва да пред света също трябва да представяме това информация, че те да изпращат друд на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Неговите милости трябва да знае света, когато на чуждите вяри учат живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тези хора, които има малко нещо в сърцето, справедливостта, малко само да има в сърцето справедливостта, те въпреки, че са били против ислама, те възхвалят на неговия живот добрите дела и добър характер. Днес противниците на ислама, на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям или на учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям обвиняват днешните врагове на ислама, или има празни сърца от справедливостта, празно е сърцето от справедливостта, или те не знаят прекрасен живот и характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и не искат да опитват да знаят. Значи света трябва да разбере живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това е нашата отговорността и нашия задължение. Ние трябва да използваме всекакъв начин. Някои хора имат такъв характер или в света са потънали в светския живот толкова много, че те светските неща повече действат на тях. Ако светския човек нещо да казва, те готови са да изпълняват и да вярват. Или на техните хора повече действат върху тях. Вместо това, че едно нещо да слушат от един мусулманин от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ако техните хора да казват нещо, те тогава повече действат техните думи върху тях. Затова техните известни хора, които писатели, редактори, вие трябва да дадете на такива хора тези книги живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Сега аз ще разказвам на такива хора, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям действало е живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям върху тях и са писали за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Някои са били врагове на ислама и са напреднали в враждебността си към ислама, но са били са били справедливи и са писали за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Един писател, името е, който е писал превод на Коран Карим, той самия който не е добър към ислама. В Испания Хемес, който е враг също на ислама, и той е казал нещо, някои лоши неща за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, но те са писали, нуждаят да пишат и писали са в своя книга, който е писал в своя книга за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям.
че в Испания, в Хемес, той е писале, той не е бил добър човек, набожен човек, но е бил справедлив и е писале, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, пратеника на Аллах, съвършен начин е бил неговия добър характер, бил много красив и хора са харесали на него, бил добър към бедните, със всеки един равномерно е гледали и бил храбър най-вече от него това, че върху името на Аллах много уважавали в името на Аллах тези хора, които са лъжливи клетви взимат, увиняват или харчат без причина пари или алчни или лошо свидетелство, който дадат срещу тях. Той е бил добър, мил, любезен, уважавали на родителите, кумшите, човечеството и възхвала на Аллах Таала. Той е училе на хората. Това е, той е бил заради тези добри качества много известен и някъде, въпреки че той е писал това и пак обвинява на някъде в своя книга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Един още писателка е Стенли Пул. Тя е писала, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, пратеник на Аллах, в своя град, когато като победител е влезнали в Мека и мекитските хора, които са били жадни за негова кръв, той е простилен на всички и това е толкова велика победа, че няма никъде в човешката история тази пример, такъв пример няма никъде в човешката история. После тя е писала Едживел, тя е заглавието е писала, че пророка на Ислама, доказателството на неговото истина, тези хора, които най-вече са познавали, те най-първо са вярвали. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям изобщо не е бил лъжлив пророк. Не може да отричаме от това, че Ислама има много добри качества и много велики качества има. Пророка на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям такова околно общество е дале, че той е изкарали от обществото жестокост и раздорите. След това Делеси Олере в своя книга е писале, че историята е много добре открила че само чрез това е най-лъжливите думи, че Ислама е победена чрез сабия или чрез силата, чрез натиск. Това е лъжа. След това един Махатма Ганди в Индия списание е писале, че аз исках да знае на този човек живота без той някакво пречки, той е без някакво притеснение, той е влияле много милиони хора сърцето. Аз още съм вярвал, че Ислама не е победил чрез сабията върху сърцата, даже този пророк, който е бил интересувал своето задължение и изпълнявал своето обещание и на своите приятели и своите последователи, той е вярвал и без да страхува. Той е вярвал и уповавал на своя повелител. Негови тези думи са, които са търпили всекакви проблеми. Когато аз съм чел съм на живота на пророка, втория том, тогава аз съм бил утъкчен, аз съм бил тъжен. Един генерал Джон 1986 година той е починале, той писале, че писател
който е писател, който накрая е писале, той каквото коментар да даде, не е възможно да отказваме, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям духовни примери в себе си, новия завет и стария завет, приказките и пророците на Библия, той е прилича с тях и така също от хиндуте. Често такива примери гледаме, че такива случки дават величието на този човека, с когото са свързани, защото тези случки са приличат с един друг, защото по това време милиони мили са били далече и никога не са срещнали тези пророци един с друг, но много приличат техните случки. Това не е добро, че тези всички хора са приличали чуден начин един с друг. Въпреки че това тези хора не са разбрали, не са познали, не са срещнали никога с един с друг, един пророк с другия пророк и са били много далече и пак приличат един с друг. После той е писале, че от този това, което преселване на Хабша, той е писале, че от това преселване личи, че от това преселване всички тези хора са били, които са приели ислама и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е били с много малко последователи живеели в Мека и това доказва, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е били храбър и уповавали на Аллах и вярата е била много силна. Затова той е живеел в такива врагове в Мека. Джон Вилиан Епър е писале на своя книга, че Джестиниан, след смъртта на Джестиниан, след 4 години, 579 година, в Мека е роден един човек, който е оставил своето действие най-много в цялото човечество. Това е Мухаммад саллаллаху. Някои европейските хора на него лъжлив наричат, но характера на Хазрат Мухаммад саллаллаху, качеството на Хазрат Мухаммад саллаллаху е било толкова велик. Той е бил един храбър войник. Всякъде е било раздор. Когато той е дал речта, тогава много хора са слушали. Неговото религия е само това е било, че Аллах е един, Бог е един. Резюмето на негова религия това е, че Бог е един. Заради това истина да разпространява. Той не е водил дискусии. Даже той е на своите последователи, той е учил чистота, намаз, постене и на техното общество той е поправил много добър начин. Този човек дале важността на садка и херат да помага на бедните. И още един човек е бил Монтгомери. Той е писале Мухаммад саллаллаху в Медина, своя книга е писале, че Мухаммад саллаллаху и началото на история на ислама, колко дълбоко да мислиме, толкова величието на негови успеха ние гледаме и очудваме. Това състояние, това време, Хазрат Мухаммад саллаллаху даде един шанс, че както седно той е бил най-добър, подходящ човек. Властта на държавите, Аллах Таала, упованието на Аллах Таала, ако не е било и вярата в Аллах Таала, че Аллах Таала е изпратил, аз надявам, че вие ще разберете човешкия син, да разберете човешкия син, тази книга ще ви помогне. Това е на този човек, който сам не вярва на Хазрат Мухаммад саллаллаху и още един писател, известен писател християни е писале, че религия и властта като генерал
поп и кесар, два качества е имало в Хазрат Мухаммад саллаллаху, събрани са в Хазрат Мухаммад саллаллаху. Той също е поп, но той е причистен от покостите пред попа и той е бил кесар, като кесар е бил цар, но той е без армията, без кралство, без замъка. Той е само в името на Аллах е дали една велика система и това се нарича Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Без всекакви средства той е имало тези сили, че той да владее света и той също е писал в своя книга Мухаммад и Мухаммад, Ботсмит господин, че неговата мисия, пророчеството, първо тези хора са приели, че той е пророка на Аллах, който са разбрали, който са познавали на Хазрат Мухаммад саллаллаху, например, неговата съпруга, неговия слуга, неговия братовчет и неговия стар приятел, първия приятел, за който Хазрат Мухаммад саллаллаху е обяснили, че в ислама, който е влизнале, той никога не назад не е гледнале, като обикновени пророци. Хазрат Мухаммад саллаллаху е бил с добър късмет. Само тези хора са отказвали, които не са познавали личността на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Още той е писал в своя книга, че тези характери и обичаи, които Хазрат Мухаммад саллаллаху е забранил, не само, че той е забранил, даже той е напълно причистили тези лоши обичаи, например като човешки жертви или убийство на момичета, малките момичета и кръвни войни или безбройна женитба с жени, пиенето на алкохол, играене на комаржеството. Ако той не е да причиства обществото, тогава без причина, без ограничение това да разпространява в арабска държава и околните държави. Той е причистил това и после е писал напред в своя книга, че Хазрат Мухаммад саллаллаху на своя истината на своя мисия много дълбока и силна вяра имало и това упование към Аллах Таала е било толкова силно за своя мисия, за своя, че той е от Аллах Таала, за това е дошло това промяна. Той казал, че всяка една случка от неговия живот се показва, че той е бил много храбър човек и много силна вяра имало към Аллах Таала и търпиле всякакви проблеми заради това, че той е уповавал и силна вяра имало към Аллах Таала. И ако това да казва, че арабската държава искале промяна или времето е дошло за новия пророк, ако е такова е било, тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху, защо да не бъде този пророк, че нуждае времето. Писателе писале, че от години наред са чакали арабските хора един велик пророк и защо да не той е Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И още той е писал в своя книга, че аз не очудвам това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в различно състояние е бил променен. Даже очудвам това аз, че неговото качество колко малко промяна е било. Когато е в пустиня, той е паселе овците или като е бил търговец, или като е самотявале в пещерата на Хира, или когато той е бил в малцинството в Мека, или като в Мека е бил като победител и тези царе, които са вярвали на негово време. Ние гледаме постоянността в неговия живот. Аз не вярвам. Не изглеждам, че ако някой човек толкова голяма промяна да има и тогава толкова малко той да промени на себе си. Хазрат Мухаммад саллаллаху живота е било много голяма промяна, но той е променил много малко.
неговите качества са като бистри. От Вашингтон един човек е писал в своя книга Живота на Мухаммад саллаллаху, че победите в битките в Хазрат Мухаммад саллаллаху не е създало нето гордостта, нето надменността и нето някакво друго величие. Ако тези победи лични интереси е било, тогава той трябваше да бъде горделив, тогава той е бил също скромен и уповаван на Аллах, както с цялото величие, ако той е влизале в неговата стая и говориле великите думи, той не харесале, че такъв начин на него да нарича някой или да говори с него. Сър Вилиям Мьор, той също е бил един християнин и той е писал много обвинения срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху, но е писал също това, че всеко едно отговорността е свършиле Хазрат Мухаммад саллаллаху и съвършен начин е свършиле и никога не е почнале никоя работа, докато не е точно е напред. В обществото също той е бил такъв. Когато той е обръщале да говори с някой, тогава не е обръщале половин, даже цялото посока е смениле, цялото тяло е правиле срещу този човек. Ако някой човек да поздравява, никога не дърпа своето ръце първо и ако някой е почнале разговор с него, той е слушале цялото с внимателно и той всички работи сам е вършиле. Когато той дарява на бедните садка, тогава от своето ръце той е дале в домашни работи, той е помогнале на своите жени. Той всеки един човек е постигнале до него, срещнале с него, както река до брега. Всеки, който нов човек е дошъл при него, история показва, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е един съвършен командир е бил. Най-вече очудвано това е, че той е бил неграмотен. Същото Вилиям Мьор е казале, че още една важността е било в него, че той е най-малкия малък последовател или най-обикновен последовател. Той е грижиле търпението, скромността и е било неговия характер и любезността. Всеки един, който срещале, той е бил любезен. Никога не е отказале на никой. И ако някой желание не е изпълнявале на някой беден, тогава той е мълчиле и никога не е отказале от поканата на някой. И никога не е било това, че някой е подариле някой подарък. Може колко е малък подарък, той никога не е отказале. Още е всеки един човек е чувствал в неговото гостоприемство, че той е най-важен човек, най-любезен. И когато той посрещаше, прегръщаше добър начин, полезен начин и когато той е отишъл при някой за свиждане, той е бил много любезен. С децата той е обичале и на пътя той е поздравявале на децата и никога не сърмувале. Бедните винаги той е поканиле в своя храна и за всеки един е мислиле улеснение. Много любезен и много мил е бил характер в неговия живота. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям един вярен приятел е бил. Той е обичале на Абу Бакър повече от братия. На Али е обичале повече от братия. Зейд, който е бил слуга и освободиле роб и освободиле и толкова обичале, че той е отказале на родителите и казале, че аз ще живея в Мека при Мухаммад саллаллаху. Той е един роб, когато той освободиле, той е хванале дрехите му, ръката му и казале, аз няма да отдалеча от тебе, няма да отивам. И Осама той е толкова обичале, че повече от родителите. Осман бин Умар също имаше силна връзка с него.
той в Худебия на Бете Резван, той обещал, че ще даде живота за своя зет. Това е един много голям пример. Още много добри примери има, които живота на Хазрат Мухаммад салалам и обичта към хората може да ви обясниме, но всяко едно те не са били кратки, то е толкова обширно. Когато Хазрат Мухаммад салалам е бил най-силен, силата е било под ръката му, той тогава също е бил любезен и добър на мекитските жители. Жестокост и измъчение, те са играли кръвна игра, но Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, освен някои хора, на всички е простиле. И всички миналите болки и обиди, той жестокост е забраниле. И той от най-силните врагове, той е бил мил и е простиле на тях. В Медина Абдулла и други, които лицемери са били, те постоянно са пречили на неговата мисия и винаги са пречили в неговата властта. И това е един много добър пример за тях, че той е бил любезен и мил с тях. И също така тези племена са били много силни врагове и той е бил мил и прощавали на техните жестокости. Същия Вилиам Мьор е писале, че истинността на Мухаммад салалам, това е било едно много силно доказателство. Той е писале също срещу Корана, но тук той е писале, че това е истинността на Хазрат Мухаммад салалам. Това е едно силно доказателство, че кой е вярвали началото, те са били много добър характер, даже те са били близки приятели и семейството, които са познавали неговия живота. Те не са гледали никакви слабости, които може да се гледа от един лъжлив и измамник. Характер на лъжлив или на измамник. Сър Хамас е писале за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че още нещо ние не трябва да забравяме, че той не е училе в никакво училище, за той няма ли такова. Хората не са образовани в арабската държава. Това е много добра истина, че той никога не е писале. Неговото цялото учение е било само практика в живота на в живеенето на пустиня. И той е какво може да учат те от собствения практика и собствените учи, когато нямало никакви книги, нямало никакво училище, само са слушали и са помнили и са гледали, помнили и са слушали. И освен арабските държави, които история е било или характер или обичай, те не са слушали никога. И това е един вид не са били. И никой човек не е посрещнал с него от чуждите държави. Той е бил само в пустинята и в пустинята пораснал без образование. После той е писал в своя книга. В книгата, че неговия женитба и семейството на живота в семейството, как той е бил ожениле с Хазрат Хатиджа и как той е бил търговец, какво е той правиле. Всеки един от вас той знае, че той е бил най-верен другар. Хазрат Хатиджа разияллаху таала анха, съпруга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Уважението за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и благодарност към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, как е било в сърцето на техната история. Всеки един писател, който е писал в арабската
арабските писатели с най-велик начин. Хазрат Мухаммад саллаллаху е биле 25 години, Хазрат Хадиджа е била 40 години. То личи, че той е живеел с Хазрат Хадиджа най-любезен, приятен и спокоен живот. И той е обичален на Хазрат Хадиджа и живеел с него. Него да наричат лъжлив пророк, никой не може да обвинява на него. Това времето е било най-обикновено и естествено. Значи той е после остарявале, биле на млади години, но така, същото живееле при тези хора, същия начин. История е свидетелства, че ние християните, този човек е писал, че това, което е известно е, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям един лъжлив измамник пророк е бил и неговия религия е било като луда религия или лъжлива религия. Това всички неща вече личат, че това е било грешно. Тези християни, ревнивите християни, които са писали срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, сега това обвинение въобще не съществува. Значи тези всички неща, които на този човек, който е говорил от своя езика, от 12 века е напъствали са на милиони хора. Те са сега колкото хора вярват на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, повечето хора не са вярвали на никоя религия. Според мен няма никой срещу. Според мен това е лъжливо, че някой човек да бъде лъжлив и толкова голям успех да получава и толкова много последователи да има. Още един човек е писале, че ако някой човек искате да разберете 3 нива, че той какъв е, че негова мисия е била колко велика, колко средства е било възможни и колко велики резултати да били. Днес кой човек може да сравнява с Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям? Известните лица от света, някои лидери са победили на някои държави и някои силите са изчезнали пред очите им. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не само на войските държави, на различни народи, даже на една част от света е събралена под ръката си и различни идоли, религии и обичаи той е обясниле. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям истинността е само една книга, която е била всяка една дума истина и той е дале една духовна сила на всеки един народ и вяра и държава и човека. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил един велик пророк, един съвършен войник, победител, съвършен и разумен. Той е създале духовния власт. Ако какъв начин да проверите човешкия характер, нема от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще има повече някой съвършен човек. Джон Девънпорт, един писател е писал в своя книга, че нема може да разберете, че един човек, който арабските народ е потънало в идолопоклонничество, той е опътвале вечния вяра. Нема ние може ли да наричаме на него, че той е бил лицемер и такъв човек винаги е бил лъжлив, въпреки че без съмнение Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил справедлив и истинският избран пророк на Аллах.
И тези хора, които винаги са били при Хазрат Мухаммад ﷺ, които имали силна връзка с него, те никога не са съмнявали, че той е бил лицемер или измамник. След това той е писали в своя книга, че това е самата истина с най-увереност може да казваме, че ако принцовете, европейските принцове или на турските царе, ако те не са били добри с ислама, който мусулмани са правили добрина с християните, защото християните на своето християни, които имало недоразумение, те са били жестоки към тях. Така също Девенпорт е писали, че без съмнение всичките, които справедливи хора са били, един няма такъв, който на техния живот да бъде по-добър или по-подробно от Хазрат Мухаммад ﷺ. След това Майкъл Еч Харт е писал в своя книга лична история, че в света, който са действали велики хора, Мухаммад ﷺ е първото място. Възможно е хора да очудват, но някои може да дигат някакви въпроси, но история е, той е бил само единствен човек и той е бил най-съвършен и съвършена успеха е било с него. Въпрос това е, че как човек да разбере тогава историята на човечеството, как действали Мухаммад ﷺ. Другите религии, като другите религии, ислама също е действали върху своите последователи. Затова великите религии най-важно място е на техната книга Корана. В една пресенка света има християни на две части и Мухаммад ﷺ да бъде попред от Исус Христос. Първа причина е това, че в разпространението на християните Мухаммад ﷺ много е напреднале в разпространение на ислама. Въпреки че Исус Христос в християнската религия, тези еврейските има те не са харесали християнска религия. Сент Пол той е дал много важен характер в християнство и той е писал много за християнство. Той е писал, че докато исламската религия и в неговите всички велики качества заради Мухаммад ﷺ е било и Мухаммад ﷺ е на този нова религия е украсиле и в исламските заповеди той е украсиле. Освен това, мусулманските велики книги, които е книгата на Корана, това е самия Хазрат Мухаммад ﷺ е писател бил, но той е против ислама, затова той така е писале, че Хазрат Мухаммад ﷺ е казале, че той е получиле от Аллах Таала. Коран има голям част от писано е при живота на Хазрат Мухаммад ﷺ и след смъртта е пазено цялия Коран същия начин и затова учението на ислама и учението на Мухаммад ﷺ е писано в Корана и те са думите на Хазрат Мухаммад ﷺ, докато учението на Исус Христос няма никаква книга. Пред мусулманите важността и величието на Корана, това е както християни вярват в Библия, затова чрез Корана Хазрат Мухаммад ﷺ е действал в
сърцата на мусулманите. Най-първо това е, че Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е действал в сърцата на хората повече и по-велик начин, колкото Исус Христос или Сент Пол е действал на сърцата на християните. Ако истина и справедливостта гледаме, тогава Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е действал в сърцата на хора. Това е неговото мнение, но той вярва, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е в човешкия история първия място най-съвършен човек. След това той е писал, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, както е бил царе на духовния живот, така също той е бил царе на светския живот. И Исус Христос не е получил това ниво, че да бъде цар на духовния живот или светския живот. Керан Армстронг е писала биография на Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям основното място е почнале в своя мисия от нулата и тогава не е било възможно, че в някой да даде шанс на неговата мисия. Арабските държави въобще, народи въобще не са били готови за едно Божие, да вярват в един Бож. Те не са били готови, те не са били навярвали. Толкова жестоко общество, това да проповядва или да казва, това е било най-опасно. И на Хазрат Мухаммад салалаху бил много късметли, че той е в обществото да спасява своя живот. Наистина, живота на Хазрат Мухаммад салалаху винаги е било в опасността и да бъде припазлив или да бъде спасен, това само е било успеха на Хазрат Мухаммад салалаху. До края на живота Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е търпиле причистиле жестокостите на арабските племена. И сега арабската държава е влезнала на нова епоха в историята на арабските хора. Тя също е писала, накрая е било Европа не е на ислама. Това е било Европа не на ислама, че Европата е забранила ислама от войните на християните. Те са били толкова жестоки и така са наказали своите противници, че в религиозна история няма такива примери. Католиците и тези християнските групи толкова са били жестоки, че това те са дали забрани на други религии. Няма никаква връзка. Няма никакво вярността в триединството, че даже това води към неверие. Тя е писала в своя книга, че един такъв човек, който е живеел в велик пророк или който е претендирал и той, който е знаел, че пророка какво учение е дал. Невъзможно, че той е от пророците да не вярва един велик пророк от Аллах Таала. Каквото аз ви казвам, може някои хора да знаят, но кога и аз чета тези книги, тогава този арабски учител, аз имам други чувства и неговото възхваля нов начин аз чувствам. Нот Пренстън е писале, че Мухаммад, арабския пророк Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, никога не е почнале първ от някаква битка или някаква война. Той винаги, когато е воювале, той е воювале за своя защита. Това много с вярност може да казваме. 1900
59 година, че много християни са убили 100 000 хора са убили с една бомба. И тези битки да сравняваме с арабските войни. Войните на Мухаммад ﷺ само са били убити 500-600 души. И до днес, 21 век, да сравняваме войните на християнство или на мусулманска религия. Тези, които битки са били водени, когато християнските войници са писали, че тези християни са вървили до колена, е било кръв и труповете на техните противници. Godfrey Hagen е писал в своя книга, че повече няма по-известна дума, че християнските попове на религията на Хазрат Мухаммад ﷺ заради ревността псуват и обиждат. Колко е лицемерие, кое е биле, който от Испания гониле на хората от Испания, защото те не са били истински християни, и кои са били изгонени от различни държави, защото те не са били истински християни. И този пример да не забравяте от Гърция, че те са били изгонени, защото не са били истинските християни, и мусулманите са били, той сравнява на мусулманите, че мусулмани са дали възможност техните църкви и техната вяра, и после той е писал халифите на ислама, няма една случка, че заради недоразумение на времето на халифи да дадат смъртно наказание или да убиват на някой, че някой защо не приема исламска религия и да бъде убит. Няма и един пример в историята на ислама. И след това History of the Sarasan Empire, Edward Gibbon е писале, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям проповеда на Хазрат Мухаммад салалаху винаги ни очудва. Хазрат Мухаммад салалаху в Мека и в Медина, който е съвършен пример е дале, това е след 12 век. Индия, африканските и турците до сега са пазали последователите на Хазрат Мухаммад салалаху на своя религия и уважение към религия, свързат с човечеството и са били силни. Исламската исламска религия претендира, че аз един Бог и един пророк вярвам. Значи ла илаха илlallah Мухаммад Расулуллах, Аллах е един и пророка и Хазрат Мухаммад салалаху е пророка на Аллах. И в ислама няма било някакъв идол. Мусулмани не са приели някакви идоли. Хазрат Мухаммад салалаху вярващите на ислама не са прекрачили границата, и религията на ислама е дале ограничение с разум. И това сравняват християните и други вяри на Хазрат Мухаммад салалаху, дано така да бъде, че света да разбере нивото, постана и величието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи и да идват под ръката на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи, за да бъдат спасени от наказанието на Аллах Таала. Спасител на света само Хазрат Мухаммад салалаху, и всеки един справедлив и който разбира истина, те, които не са мусулмани, техните думи и коментари също ще бъдат такива, както аз съм представил много пред вас.
Предишните пророци са били истини от Аллах Тала. Когато да изследваме на учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху, това е свързано с това. Това е нивото на хатме набуат, печата на пророците. Всеки един трябва да разбере това. Още нещо искам да казвам, че от утре ще почне конференция на Хатме Набуат. В това конференция обиждат, нараняват и псуват на ахмадиците и на обещания Месия. Това е техното конференция. Аллах Тала да даде разум на тях и мислят тези ходжи това, че ние показваме величието на Хатме Набуат, величието на пророка ние показваме. И както аз казвам, че отговорността на един Ахмади това е, че той да показва величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Това е тогава възможно, когато ние и вие да разпространяваме учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху на ислама. Аллах Тала да ни даде възможност. Преди 2 седмици в хутбето 21 септември аз съм разказала за бедните, адвокатите, мусулманите. Не знам дали ще съберат, ще правят конференция, но нашите ахмеди адвокати са събрали и в Пакистан са почнали, че да имат чувства, да уважават чувства, религиозни чувства и за свобода за религия, доколкото е възможно да ограничават. И някои неща са събрали, някои точки са важни, са събрали от различни държави, от каноните на различни държави, решението от различни държави, от съда, и както са канони национални и някои въпроси са дигнали и някои въпроси аз на различни държави съм изпратил на ахмадиците адвокати, защото в Пакистан нашите адвокати, аз как съм обърнал внимание преди също, те са ми казали, че мусулманските адвокати са събрали, тогава тези всички адвокати са казали на тях, че ако това някой човек да върши, някой организация да върши, тогава това вие, ахмедиците, може да правите. Значи аз в различни ахмедиците адвокати, че да мислят и да ми обясняват, че колко е възможно върху този въпрос и ми изпращат своите съвети, своето мнение, и след това, когато ако нещо трябва да действаме. И така също Аллах Тала на тези всички ахмадийски адвокати, Аллах да даде възможност, че те да вършат това добро дело. И така също политиците, които са в различни държави или които са близки на политиците, те също трябва да много добър начин също трябва да мислят върху това, че свобода на религиозната свобода трябва да има ограничение, иначе ще има пълно раздор в света. Така също една дуа искам да ви казвам и често ви давам съвет, че много трябва да молите за народа на мусулманския народ. Аллах да даде разум на мусулманските лидери, че те да пазят на своя публика. И публика трябва Аллах да даде разум, че да не нападат един на друг и да не убиват. И мусулманските власти Аллах да даде разум, че те да не слушат чуждите държави. Сега има война между Турция и на Сирия. Мусулман с мусулман да бъде да убие, и това загуба, това е срещу тези сили, които са срещу ислама. Те вече действат. Това план е на техното.
Това мусулмани не разбират това нещо. Аллах Таала да даде на народа на ислама разум и да пази народа на ислама и Аллах Таала да даде разум на тях, че те да разберат своята отговорността. Амин. След джума намаз аз ще правим намазе джаназа гайб. Първото намазе джаназа Мукаррам Хаджа Захур Ахмед Сахеб от Саргода. Той е жител на Кот Момен и Хаджи Амир Дин Сахеб прадяду времето на прадяду е влезнало Ахмедия джамаат Ахмедият в техната. На него са убили, той е станал мъченик. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Мъченик, покойник, семейството е било занимавало с търговия. Той е биле в Сиалкот също и след това приместиле в Саргода. Вчера, както аз съм казал, че са убили 9:15, той е тръгнал на своето колело за някаква работа да върши. Два непознати хора са очаквали на него и с пистолет са стрелвали и на дясно ухо и на шия са стреляли. И така, когато хора са гледали и така са звънили и той е на пътя, е починал към болница. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той дълго време посрещнал враговете на Ахмедия джамаат, различни магазинари. Те са взели от тях под найем магазин и са казали, че освободи на техния магазин. И различни начини са измъчвали на него, затворили са магазина и правили са стачки. И каквото са опитвали, те са измъчвали на него, но той е бил постоянен и е напреднал в своя търговия. Той е бил обикновен човек, въпреки че е имало много възможности и богатство, но пак е използвали своето колело. Винаги е срещали в всекакъв план от джамаат Ахмедия за чандите. Много добър човек е бил. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Освен съпруга, той е оставил зад себе си 2 синове и 3 дъщери. Аллах Таала да даде търпение и силата. Амин. Второто джаназе е от госпожа. Второто джаназе е за госпожа Амтул Хафиз Сахиба. Тя е съпруга на Мирза Рафи Ахмед Сахиб. Тя 3 октомври в Рабва 10 часа е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя 1937 година е родена. Основното образование в Кадияне училе, в Пакистан е средно образование е завършиле. В Пакистан тя е училе средно образование преди да раздели Индия Пакистан 1951 година. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб на своя голямия син е правил нейния брак, нейния ника. 1957 година е омъжила и в Пакистан има различни традиции и тя е казала на своя син, че моя сватба е било много очудено. Дените са били на събрание, значи последния ден на събрание е било моя сватба
И той е казал, че нямаше, аз съм била дежурна и нямаше програма за женитба. Майка ми е казала, че утре ще имаш сватба. Ръце са ми били черни, защото съм измилала черни тенджери и са измили на моето ръце, моето приятелки и са правили кана. И 1991 година са оперирали сърцето. Тя е била много търпелива и лекар е гледала и е казала, че най-добрия пациент е бил, аз давам награда, че толкова търпение не съм гледала на никой пациент. Преди това е било, имало е рак също, тя е търпила всичките тези болести. В събранието тя е служила на гостите и постоянно е имало гостите при нейния дом и винаги е била дежурна на събранието, на Джалса Салана. И тя е била много добра и мила с своите слуги. Никога не е карала с никоя слугиня. Техните деца са писали, че ние не сме разбрали много тих начин тя е дала садка и хайрат за бедните. Всеки ден малък Коран е държила и винаги сме гледали нейното ръце. Кога е имало време, тя е рецитирала. С силна връзка имало с хилафът и винаги е съветвала на децата, че в това е цялото беркет, че да има връзка с хилафът. Аллах Таала да даде най-доброто място на нея в рая и Аллах Таала да даде възможност нейните деца да продължават нейните добрини. Халед Сахеб, който е от жител на Сахивал, 20 септември, той е в един инцидент, малко време е бил в болница, той е починал на 89 години, на лилахи ва инна илайхи раджиун. 13 октомври 1933 година той е роден в Сиалкот. Неговия баща е бил последовател на Хазрат Мухаммад салам. 40 години той е бил главен председател на Сахивал. Неговия дядо много е служиле да купуват град Рабва земя. Той е на Чодри Шах Наваз, зет е бил на Чодри Шах Наваз. И в Великобритания Навида Наваз Сахиба много хора познават. На Крачи Дефенс Халка той е бил заместник председател и в той Фазле Умар Фаундейшн той директор е бил. Каза борд, аз също Хазур е казал, аз също съм бил кази. Той също е работил с мен и слава на Аллах бил много добър човек и грижили за своя отговорността. Винаги е участвал много бързо с всичките планове на джамаата, с всичките чанди и силна връзка имало е с хилафата. Винаги е идвал в събранието, в годишно събрание, въпреки че е бил болен. Много обикновен, много добър човек. Някой лично ми е казал, че неговия един слуга е бил от Бангладеш. Малко силни думи е казале и вечерта, когато е дошъл, че бангали слуга е много тъжен, че той ми е карал, той казал, не, аз сега ще отивам и ще търся извинение от него. Не съм казал такъв начин, не съм карал на него. Той е грижил също за хинду. Тези всички хора, които са слушали хинду от Индия, те са казали, ние ще отиваме за негово погребение. Тези жени, които работят в нивата за памук или за чушките, винаги той е казал за тях, че техна заплата да не дадете на техните мъже или съпруги, на тях да дадете. Аз съм писал, че той е тъгувал за Синд положението, кога и ние сме отишли да не върнем в къщите, той постоянно е попитал.
Винаги е грижиле за своја компанија, винаги е многу скромен човек е биле, тој е дале бюджета за сираците и за вдовиците. Секи којто е своја близак или чужд е биле любезен с тях, неговата сапруга, две дъщери и един син е оставиле след себе си. Аллах Тала да даде добро място на него в рая и Аллах Тала да даде възможност неговото семейство да продължава неговите добрини, както съм казал, че след джума намаз аз ще правам тези всички джаназе. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.